музиката от играта. Здравейте, аз съм Цветан Стефанов и днес ще играем сам с Стивън. Сега ще скоча на... Не скачай! Добре. Казвай на 3-2 и когато... Стой, защото и аз трябва да почвам. Добре, ти Пресмукачка да... О, да, то си остане. Така. Сега ще кажа кога почваме. Добре. Първи съм аз се представя, след ти си. На 3 скачаме, ама ти ми кажи кога е. Добре. 3, 2, 1. Ама не за скока, бе, педал. Добре, идвам. Я ли да почне клипа, он тук ще ми се скочи. Много просто. Сам няма парашутен. Нищо. Ще скачам без парашут, айде. Напиши пак готово. И какво като пише готово? Айде, не знам, я ти гледа. Тук не ме бу... Майко, картон негър там. Това е коприва! Добре, аз нямам парашут. Ще скачам без Нищо, ще скачиш така. И ще мрем. Нищо. Че ти взема хеликоптер. Ти си много прост, бе. Скачиш, но ти дава парашут. Няма, айде да видим дали ще видим. Казай кога скачам. Ама ти отивай на ръбчето, па така. Я ще идем, изкак се за всека. Така, сега ще кажа. 3. Не да скачаш, а да почне клипа. Да си засним. Айде. 3, 2, 1. Здравейте всички, аз съм Спяр БГ, те тук Цеци. Здрасти. Сега ти пускай клипа. Аз съм го пустил. Офо? Значи, скачи. Айде, без парашут. Виж как гледам я от очите, майко, се размаже, Аз се размазвам наистина, защото бех без парашут. Аз творих парашут. О, живех. Че да му взема хеликоптера и да скочи. Вижте какво е готино. Не, бе, куче, за какво го взема? Айде, с хеликоптера надолу. Я па с хеликоптера Искам стана. пак да скоча с вас и имам хеликоптер. Но живеех ли? И постанава едно милано. Живеех. А не, перката ли засетна, бе? Опа, не у мене, че ще заседна перка. Така, Вижте, как айде точно... па наскочиме, че Ян без парашут е много забавно. Да, бе. Казвай ги, че без парашут му. Да го търгате, я го не видите. Я го видим, я не съм приел. Леко! Айде, това е. Какво да го е бе катерица с този грозен хеликоптер? Опа, е! Цеци, на колко си висока на бастъргач? Я почти съм на него. Вижте как се вижда ето страни кабинката. Като за бестовете сме и се забихме на бастъргача. Ей, не се върти! Хеликоптер! Ранен полицай! Повтарям, ранен полицай! Опа, падай, не. Я не знам и колко съм на ниско. Я не знам. Сега бе скачам. Чекай, бе, качай се на това. Майко! Айде да качи се на бастъргача. Майко! Това е парашут. Я не може, я не знам и къде съм. Аз съм при него, ако искаш лапо. Ама не сега. Какво става, ако преваря? Мой да се види. Ако... Що не мога да... Къде ръгнем напред, бе? Майко! Къде ръгнем напред, бе? Майка ти. Да видиш по геса, Стивън е железен. Къде тръгнем напред, бе? Не бе, чек, не ръгвай, бе. Сръдни се на бастъргач, че ми се живее. Я не мога да се качам на него. Какво? Гледай, я няма да умрем. Така ще си падам, няма да умрем. Ето и съм се. Вие къде сте? Умрех! Я не. Уж съм безсмъртен, уж. Я се телепортирах от високо точно Ти ми на е забранил да се. Как си пътира? Аро къща. Моите или са. Теби това не Ой, да, ще ходим ти от твоите. Я се бивам с нека. Ето Цветан Стефанов сме съседи. Ето. Води, хубаво бе. Ето виж съседи сме. Съседи си. По-скоро вижте.
Ето вижте какво можем да правим точно. Майко! Гледам ти го пъти, бе. Точно трябва. Вижте сега как точно гледам колите. Куче, бегай тук, бе. Ой, ще ти бе. Ето вижте точно как се вижда. Много си яко, ето може така. Това ми е от един мод. Каравана ли точно трябваше да взема? Юда! Направи се да мога да дойда при тебе, ако примаме гони с ножка. Те доказват. Гони ме с ножка, помощ. Кажи на мангала да ме остави. Я нищо мам така. Добре, поне се направи цепи да се тъпа. Айде да идва, защото... Ще му прътна да остава. Айде бе, Цеци! Фърли вода, Цеци, фърли се. Ще ти го франим водата. Айде бе, Цеци! Какво? Телепортирай се, о! Успях! Тъмън дойде с мене, до мене с ножката. Тъмън видях го как си дава ножката и... Айде си направим сега яки коли... На, копривата! Хелп! Майка му. Джеф такива! Нема да ме убие. Ще се кача в кола. Опа, мислим, че ще я крадне като... Майка му. Бегай, Криса! Бегай! Опа, вече починай да стрелям, ама. Те тук живеят тези така, я и сега се прибираме от домовете, ай. Така, хубаво е да се завърнеш. Да. То как ми е в къщата? Ти си махни ноготото, бе. Да остави ме, бе. Извратеняк. Стойте и сега ще дойда. Като извратеняк, бе. Като мангасър. Ще влема къщата, дано ти не знае първо. О, влезнах. И той е влезна, то е хак. То ако не е хак, аз съм мангасър. Така тук се вика беге би извратен. То ме бия с ножката. Това е майка безсмъртен. Напиши год. Напиши год, бе. Право. Ти си много прав, човек. Напиши год. Да не ти гони пътствата. Имам право на оръжие. Get code пустините. Тък. Оп. Това ми отпак казвам от мода. Айде бе, коприво, дай да те оттрепям, бе. Да ти откинем копривата, да си направим салат. Вижте как ходим по това. Стиване! Я скача! Какво ти пише, Стиване? Копривата пише, Стиване. Да. Кажи му какво. Какво? Не мога да пиша, защото има привет. Ето вижте как мога аз да се качвам. Цък. Ганко, аз туфак. Коприва циганчето дойде. Тези ти ли доведе Коприва къща? Коприва вика, дай ми от вчера 3 килиона. То не може да пише. Кои с тия 3 килиона? Виж какво пише. Имам 22 стотинки. Да ти иска пари ли, бе? Много иска. Уау! Не може да те отблокираш, а? Не знай. Опа! Тук малко призрачно сега. Ти ело у нас И да аз съм от тебе с кола. мани колата ти. Излезни от къщата ми, телепортни се до твоите и после влезни без кола. Мой да е голема къщата, ама не трябва да влазаш с кола. Не е спортсмен. Градината ли ще?
Навете обрайства с тия стройките. Нищо остави, ме кефи. Хайде, Сега ти каним те да спиш на аз. Не ме беше ударим рамото от музиката. Ето виждаш. айде да играме. Окей, ме тръснеме на първията, на вторията. Долу, айде. Що не мога да спринтирам, бе? Лови май. Хайде да играме. Лови пчелата. Как се игра? Лови ми, бе. Знаеш какво мисля за тая игра? О. Майка. Играта много интересна, да виждаш и как е оценена. Какво? Ден си ме някъде. Ти само какво? Май. Айде ден, дете, ден. Не, чекай. Сто лапа на така. Не знам, можем така малко. Новата ми сторка. Правим финта на Меси, виж. Я те преграя. Ти скъпи време жаба. Ти аз един баче някой подсичам. Ти си такъв пътен полис. Ела долу. Чекай. Не можа да го надскочи. Ми си удари главата от таван. Да отворим касетите. Не можах да направим флип. Да отворим касетите. Отвори касетката и малко потроши телевизора, ама не без значение. Стиване, я ела. Айде. Ела. Как сме? Пикаш на спирачките, да са по-добре. Че нямаш такова масло да ги смажеш и трябва да изпикаш на спирачките. Аз стига бе, що ми лагва винаги. Вижте, тук си ми направо гараж в нас. Да. Така ти постави. Я те така се разходим и вкъщи. С BMX. Да, не бе BMX. BMX. Абе, ма ти гледам опашки. Това е Иван Боянов, между. Да, това имам. Какво има? Нека. Firefox. Тук има ли някъде в шкафчето кухнята при къщата шоколад нутелата? Стой да видим. Сега ще кажам дали има шоколад нутела. Не? Стивена, ела при себе. Да ми си изпикал на колата. Окей, аз си вземем бенхивче, майка. Не, аз вземе това планинското. Я през мотора тук. Как се казва тази марка? Геме. А виж мене. Ема малко да се разведем и с къщи. Ге, те тук малко ще намръсим килим, ама че Ела да видиш. ще се остави. Къде си? Тръгни само напред. Звукозаписната кабина сега ще пее. Ще пееш на Майли Сайръс. You get to be my jingle. Ще пееш на Майли Сайръс хит. Да. Тук ли си вече? Гледай какъв тигър направил. Това на бети го сгази. Стиван е забранил да се телефорта. Аз съм при теб в остълпа. Чакай. Чакай, искам ти погам някъде, къде има повече место. Абе, леко е, ти ме се. Вижте колко е яката така караш мотор. Айде, един... Айдол винар. Място да ти погам нещо.
Дика мра. Едно няма место. Виждам. Аз знам. Ми вика, гекаш ти са, ще намърси футьойките. Он си паркира при футьойките. Цивилизован. Виж това, ще продам пица. Къде си? Гледам. Това са едноконстере, бе. Ей, като съм на концерт. О, каква взимане на... Тия бе макет. Ей, виж колко ми отива. Мани са. Май. Няма да бягаш, има достатъчно място. Добре, дай да ме водиш. Стой, стой, стой. Няма да вече да го вземеш. Взими го те сега. Матарчо, изплувайха мен. Не те е страшно. Окей, потах, че изплувай към. Стиване, виж най-великата къса. Той, че сега съм ми игрището и ще трябва да се биеме на кикбокс. Тук, а моя бачи се е напил и паса на земята. Моля да си изпикам обяснение. А? Да си изпикам. Какво? Да си изпикам обяснение. Не. И това е сауна. Хората си почиват и гледат така, като си пошватели трътки да и бидаш. И видя защо така. И ти викаш, че ми имат златни. Напълвам ти басейн. Мой тръча като баща. Стига, що си забранил, ще имам нея телефона. Тя е красиво тръчани на майка му, е като го. То ще тръча, бе. А по принцип си се прави, бе. Чей, Стиване, ела при мен, аз съм... Не мога. Само за моторче изплувай към. О. Не, Много е малко. заклещих се. Сега ще отклещи. Ако мога циганина да клекне, окей. Сой. Но това не мога го карам. Ей, отключи си телепорта. Не може. Ония купривата ще ми идва да ми предлага куприва. Дака за една секунда. Си приеме сала. Да ти приеме саламета, ма няма нищо. Айде, давай, аз за секунда само, аз съм вече написал гото 29 Айде побре. и... При мен си заглави главата, като се тъпана. Отключи ли? Да, айде. Айде, сега го май. Така. Имам си и лодката. Ще ловим риба. На некой да не кажам какво ще ловим риба. О, и аз не знам. Айде, рано. Цеци, това изри на цялата вода от басейна. Ге. И да се заклещи да го изгледам. Цеци. О. Али! Бута и отзада, да ръгне. Добре, аз виждам къде се забил. Бута и Бута и русалката умре. Не така, бе. Това стари, бе. Не да въпрос. Не може. Може. От другата страна бута. Капитанът ти заповяда. На другата страна, бе. От другата страна сега бутай. Бута, айде. Бъде. Бута направи. Не става. О, ще стане, ето. Те си му нарежа. Бута на малко, да. Не му нареза на тете как да спали. Но се е забило и от тавана, така искам да тръгна. И много радвам как не е пробил тия плочки от басейна, като взема се. О, виж какво стана. Де. Стиви майстора, когато.
Да, ти Не бе, идиото! Едва му карам там. Но да ти го препълни басейна с твоя. Ге! Пълноценно да турим една акула да поръчам. О, готово! Това ми е паркинга. За очи. След ти това ни е паркинга. Не се качвай. Ево. Стилне, виж една каскада. Не искам да гледам. Не, гледай, честно. Ще стане я. Окей, само ми си впикаш на глава. Това ще е следващия епизод. Опа, извини. Опа! Опа, моя се бъгна като май. След ти, колко ти е? А, така. Да, бе. Каскада! Каскада! Рау, неко! Нянчо циганчето да иде. Хайде бе. Опа, не. Бутам. Готово, изкарай мангала от тук. Спасявай се, бегай! Не, той ще го отрежа. Бързо! Махна се, спокойно. Аз го бих, той се махна. Окей. Те тия след тук ще син като мацките. Не знам, на лодка. Ма стай, ма. Знаеш ли какво правят, man? Не искам да знам и се сеща. На реката, не благодарение моите ръца, мога ги измием от тук в водата. Накарай, молим се. По-лоса накарай, човек. До те е под гарди. Опасвам да те изявя, така. Стига бе, човек, носи прост. Жена ти. Добре, кога се ожени за тая? Кога се ожени за тая? Ти се жениш. Те до тебе окръват. Гледай какви обувки. Напиши оная хубава. Ти така и настъпваш циците им, ги мачка. Те си ни мачка и циците. Стига бе, човек. Това не е елеганка. Това не е елеганка. Виж, че е боба наркоманка. Не би елеганка. Ще паднеш в водата. Ще изведнъж ще паднеш в водата без да искаш. Скрил се. Лело. Леля мангалка. Та пусна да пищи тук. Както гледам отзад какъв хубав стотиен името. Мангалка. Дуел. Дуел във водата. Ангар, дай. Дуел във водата. Бей. Този скин го избрах в чест на Иван. Firefox. Сега ще изберем на Йода, ако има един нисък. Ушат. Грозна мутра елица. Влади, това ще бъде за теб. Елеганка се къта. Хайде да ги сексирам. Вижте и бутушите слаг. Не беше ли модер? Хайде бе. Не е по-бавно. Свети, знаеш какво казват негрите? Бомба! Страхилието. Не, страхил е малко по-чрано. Хайде да излизаме от така, ще да стане по-добре. Клипът ще стане дълъг и тъмън яко. Само че не бъде. Стиване, ела, Стиване. Ти трябва да кажи ми какво бе. Не, бе. Опа, тук ще излезна таласама. Я избег. Разгледай картините си в дома и се видиш. Знам, хубави са, нали? Нагло са дни мачки, където са на гъзи. Па да.
Само жените имат тия качества. Абе, бе, Цеци, не ми оди и през рецепцията. Само не шляпа искал да обръща из къщата, че после трябва да изти изпрах смъкачката. Къде е той изход на места? А Исус кучето, бе. Мазикан. Ето. След това ми е кухнята, да изпереме дрейте от кухня. Обаче ли лижем това? Цеци, айде. На къде е изхода от тая? Съцънте. Офа, не. Стой да преспим. Нема спиш мен. Ти си от съседното легло. Ето. Я съм мазала. О, тука е. Не с мен е мангала. Имам мангал в къщата. Не, на другото легло. Земята! Получавах. Това татуирам чичка. Чекай, че на това просто легло. Ако някой се направи да жена... Качи се на леглото. Качил съм се. Гледай му обръща така на нинджа, бе. Гледай. Ти бе, представи си да има и една жена. Цеци, хай. Цеци, я стой. Цеци, я седите така. Легни на леглото. Легни просто на леглото. Цеци, вярно, легни просто на леглото. Добре. Цеци! Знаеш, че ви иска. Цеци! Къде отива? Какво е това на гащите, бе? Няма да избягаш. Виж и коспите. Те си виж и прашките. Те си виж и прашките. Искам да се махна да се. Искам да се отървам от майка си. Виж и прашките, да. Я виж прашките. О, тук е. Кучето ме гони. На! Колко да пътката изтър. На! Да е та дрифчаджийката. Какво караш па ти, бе? Бемчик също. Аз по Монтайн, бе. За планина. Ще ти избягам. Няма. Няма. Плак. Я с тобой ты. Той виж на тази прашките. Какви сте оклепани кащи, бе? Я шибнал, да не падна. И се пъкнах. Идеално. Не. Говори, че в жертвите бъдещи. Възикал се. Той смени в Не кино. водим. Той смени в кино. Вече мога. Не, по-забавно е тая. Мога да е забавно, ама не ми. Така. Я стой си вземи яко.
Mountain bike. Окей. Mountain bike. Байк. Байк Ти рол. да видиш какво правим. Šta je? Šta? И басейн става. Че си го направим по един. А, она се удари пълно. И падна един когото отворих на главата. Ай. Ей, ти ли си такова? Ай, мен такова ми се падна. Де Гейтса. Гейтса къде се диг задно. Ти го и пъти, бе. Го намирам. Видите ли, оп, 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 оп. Так. О, не падна прото ви. Само нака беше. И тогава накличаме Дрим потекла с лъзи 3 пъти. И още не могат да запрят. Вика, тази си омазала. Само как за тази се омазала. Ама, какво се джъмп, как да джъмп то? Само как вика, тази се омазала. Е, се сме като откача. Така като се оклепала. Цеци ще ме пуче. Ади, не мога повярвам, че в тази част на града има къщи. Ще качим по тебе. О, фак. Ти знаеш с кой се скача? Аз знам. Не. Контрол. Контрол. Става. При мен става. Ооо, еменче, гледайте. Това е the best trick. Трябва да го Я видиш. направих the best trick, майка. Я направих the best fail. Да. The best fuck. Ти къде отиде? Падни долу, бръжи. Колко време? Скочи долу, бръжи. Ооо! Я знаеш ли, че те са, ако си сним... Бем Хикс ще е по-яко. Окей, я стой за малко. Да правим нещо, я седим като... Опа, стой. Изчакай малко, цец. Не. Окей, тук не седим като измъден, кога сменим скин. Не са. Това си с Бем Хикс. Аз беме. Бем Хикса. Геца. Не, бъви май. Ооо! Са. Так, и но е така. Трябва да го видиш в клипа. Но я моите чеки, аз тъмън да скочим някъде, дай ти се покачим на главата. Бегай, бе. Дай ти се изкачим по главата. Бегай пъти, бе, ще отрем. Добре, ще толкова излезем красивско. от водата. Па ще умираме. Я вин колко ти пожара. Стой. My house. Напиши my houses. Не може Само да копирам телепортирам при тебе, бе. Да. Аз само ви кажа, че аз отивам туалетна и те са ще върна. Гадно. Реално или... Айде, почти се да не си... Да мога да се телепортирам. Че не ми се стои увода. Ще си взема. Рейзър. Лодка Рейзър. В Предатор, бе. Тъй. Я да го тунингам. Нитро фусила. Това е колата. Ела при мен. Телепортирай се при мен. Ти къде си? Ще видиш. Не е къща. Телепортирай се. Къщата ли си? Не. Да. Телепорт. Чу ли бе си? Става, защото ти си махнал. Да. Оф. Ама как да се махна? Много от това пишеш, много.
Давай. Едно стана. Толкова красиво, внимавай. Давай. Майко, мога да стрелям с това. О, дай да се качим, внимавай. Випала трябва да се качим. Г. Да, Г да седне. Мога да стрелям. Да ти, я ще видим да ти. Нека се вратим самите. Добре, на къде е сушата? Нема, къде ще така? Е там къде гледаш тия сини, тия кръгчетата и квадратчета. И какво... Триъгълниците, къде гледаш и квадратчета. Опа, тук има някакви. Са, триъгълници. Fucking bitch. Тук има хора. Явно майка им не знам. И аз седим тук на место и се вратим от тежкарска полза. Слушай, бе, мисля, има, ако си бех стелил мистер Икс мода, може да видим Самара. Я си бием голото океанче. Сега взимай кола. Малко Бе, пътуваме. какво бе, геркот е там града, бе? Да, бе, човек, вземи да попътуваме малко до това. Ще препътуваме още. Не твоя. А била чирит, бе. Ще взем джеста. Да. Няма го тунинго. Аз ще, защото ме кефи да ти не го. Ти не за пръв път да тунинго. Я излазвам от игра. Що? Абезикам се. Объркам се. Защото тук гледах някакъв, къде пише извън игра. Джейсън е имал такова. Комет. Чакай да изчекам. Те ти стой, че взех Мицубишито. Взех Мицубишито, ти. На юга. Ние сме на другата страна. О, това има монитора, дей. Гледай Мицубиши, май. Много бързо. О, искаш да я? Лей. Тук има ли джон? Стисните. Това трябва. Това е Мицубиши ли, бе? Чекай. Чекам те прекъща, CJ. Ти си разтрънеш преди мен и ям се удумнал едно дърво и път. Верно, аз бъркам в пътя си. Отихме къде не изки. А къде ти скияш? Това купа, бе. Окей, аз те сега ще идем, гледайте да... Дай да мога да се телепортирам. Окей. Сега ще дам. Между другото, аз те сега ще дойда. Не знам, ще оцелих точно по този клип да не идвам толкова често. Защото ме викат май много. Иначе. Много... Готово. Готово. Аз и сега идвам. Ти продължавай да забавляваш толкова. И аз съм с колата на това. Чекай да си... Остава. Да. Майко! Се бъдна сигурно. Не, това ми е най-малкият сезон. Кой е тук? И кога
мислиш това, защото вече един час. Да, ако... Как да го сейвна си? Карли. Ти го сейвна? Инкар позицион сейв. Може да ти го сейвна. Ти ще паднеш. Не мога да падна. Че изменим цвета на... Опа! Не мога сега да гледам. Ей, брахма! Не! О, но... Ти не си в кола. Дано само да не падна, като спална кола. Не. Така. Сега ще експериментирам. Туризм. Но, краяк. Не падай. Това, че по-силно говори, че той Ей, накръстил. И почти радиен ден. Да, бе. О, каква яка колата. Майко! Какво? Поръча ти от... Това ще Какво кажа правиш? на колата. О, нова кола. Не! Какво бе? Мангал! Какво е? Ти ли беше това? А не! Аз съм те гледал скина. Виж, Митсубишито, що го остави? Всеки би го взел. Ще като се телепортира при тебе, бе. Айде, само да... Я го побутни, ма. Как смееш да не вземеш Митсубишито? Я ме побутни, ма. Да, се качим като е. Ще подойде скопа. Само имах ли какъв си е проблема? 16 кила от лежанка. Свест. Бутам ли ти задник? Готов си почти. Това се гличнало. Той трябва с кола. Геско се прави. Сещам се, какво ще направиш, ама колата ще ти падне долу. Я и моята. Какво стана? Жив ли съм? Да. Вижте какви красиво... Ей, тази колата се... Гледска скач модел. Так? Ето вижте пак, но... Да ме видите така. Тази кола е по-хубава, зелена. Окей, стой. Вижте така. Так. Тези виделетка се качих и в ти му удари. Имах ли какъв ти е проблем? И малко фракнаха ме, не веднъж. Опа, изчезна и богатство. Да, Стой, бе, стой. изчезна колата, бе. Не знам. О, не, Митсубишито! Не! Защо? Защо? Защо не бях аз? Защо не бях аз? Има някакъв бъг в сървъра, малък. Не е бък, просто махат всички ненужни коли. Да, бе. Моята беше много. Так. Значи твоята слава, моето Митсубиши си у мен. Митсубиши е най-бро. Он си ударил капака и на райдер му изкриви бронята на кола. Не, как се казваше една кола, която много можеше да се апгрейдне. Това е! Как се казваше? Това не може да тръгне. Кажи ми, как беше една кола, която много можеше да се апгрейдне? Ей, я! Е това. Дано да е.
Ему какой тебе проблем? Just take you out, look. О, майко! Де твоя? Не е тая всъщност. Това не е тая. Ама тая е по-яка дори. Та много яко се апгрейд. Да. Виж при мене какво става. Тя си. Стой. Да си оправим кола. Не, червено не става. Готова ми е колата. Вижте, пичове, ама такова. На Цеци, врачи. Майко, Цеци, къде направи така, бе? Що, кефи? Чекай, какво готино отстрани? Страни е много яко. Като си го направи така. Бати, готиното е. Моята кола е по-друга марка. Да, е какво яко. Спойлера много ма кефи и задницата й. А виж и отпред е X нещо. Да, знам. Хайде, тръгвам. И аз сега ще го турих на X нещо. Ама няма да също. X-Flow се казва, а моето е по-различно X-Flow. Да, виж. X-Flow. Майко, да ви не... И къде си? Ооо! Трябва да го видя. Цеци, иде. Ела, Иде. иде. Чекам се. Мухлю, какъв си е, баба? Тука съм. Това не си бюти. Да, аз съм друго. Цеци, ти си минал до дискотеката си, нали да? Наляво или... Виж мой... Ляво дясно. Да. Мухлю, какъв ти е проблем? Всеки от лежанка. Клипът ти кога ще го спреш? О, не знам. И не ми пъкай! А така, като е много дълъг, няма много да има гледания, но все пак е забавен. Айде! Но мисля, че е доста дълъг стана. Не беше ли красиво? Виж колко е бързо. Не, те... Майко, моето пулсира като на баща му майка. Това не ми ще се мисля от него. Гледай ходът. Не ходът. Хода! Бе ти зиш, хода. Цеци моето. Не, баща! Това беше баче ли от ние филми, къде минават влака. Прави си така, Цеци. Не знам каква е тая марка кола. Аз знам. Султан. Цеци, виж моите къде фъркня. И аз тъмън те тук бех скочих отстрани и она излете през това. Да бест. Аз нема падна като кажа. Не искам си пак същата кола. Дали ще намеря? Не знам дали ще тя намеря. Ще пробвам. Тук и няма. Нали поинт? Сабре, супер. Риско, Ранос, Инферноса. Инферноса много. Първото на Windows. Не, Султан. Султан. Ето, я взе Султан. О, да, Султан е. Ето, това е! Ето. Напиши просто Кар Султан и ти излиза. Ей, путко, какъв си? Какъв ти е проблем? Само има какъв ти е проблем. Максиме, какъв ти е проблем? Не мога да тунинговам тази кола, ми пише. Има какъв ти е проблем. 60 кила от лежанка. Да не можеш, бе, си е тунингован. Аз вече. Моята е готова. Кой ще кажеш за мой?
Ай, Да и на филм това. тази по-ми харесва. Бе. А! Куприва майка му е тук. Идваме! Цеци, куприва е тук. Що пак? Цеци. Куприва е тук. Кой ще каже за О, не моя? мога. Яко. Бре, шикарно е. Не Но- знам, че е вода тук. Те така. Плитко Не излази е, от колата. влез в колата, бе. Излази. Не излази. Не мога. Тя дори се махна. Ей, ще бъде, аз мисля да свършвам епизода. Окей. Първи ти каза. Това беше сам епизод 1 с Тина Валерия. Чао, скоро. Абонирайте се за Цветан. Айде, И така, чао.